Това бяха изключителни дни на емоции, на прекрасни изживявания. Срещнахме уникални хора. Всяка дама прекрасна по-своему. Намерих си общността, която много време търсих. Ти си прекрасна и всички са прекрасни. Прекрасни приятелства. Благодаря. И от мен много голямо благодаря първо на Искра за организацията, за това, че привлича такива хора около нея, на пулсиращата общност на За Искри, на всички момичета, които са част от нея, на тези, които ще дойдат. Заповядайте, много е хубаво. И нямаме търпение до година, или когато може и по-рано да се съберем пак тук или някъде другаде. И наистина благодаря на всички момичета, с които така си кликнахме, все едно сме се познавали цял живот и бяха страхотни 3 дена. Малко е носталгично в момента. Хем се радваме, че си отиваме, хем не съвсем. И до нови срещи. И на всички нови дами, които те първа се чудят да дойдат ли при нас или още изчакват, това са най-добре инвестираните пари. Членството в За Искри. Очакваме ви, при нас е прекрасно!